Сешуар Multi-Styler 4 в 1 е най-новата и съвременна технология за оформяне на косата. Изберете някоя от приставките, която отговаря за вашата нужда. 2 приставки за автоматични кадрици, приставка за прав и извит сешуар и дифузер. Подходящ за всички типове коса, с 3 настройки за нагряване и 3 скорости. И хайде да започваме! Изсушаваме косата на 80%, поставям ролката и чрез топлата въздушна струя оформям косата си. Всъщност аз нищо не правя, освен да разделя косата си на кичури. Автоматично въздуха придърпва кичура с коса. Най-важната стъпка: 15 секунди с топла струя и 15 секунди с студена струя. Ето защо създадохме технологията Ion Active с помощта на въздушна струя в комбинация с ниска топлина, перфектна формула за здрава и красиво оформена прическа. Ion Active технологията освобождава отрицателните иони по време на сушение, като придава блясък и премахва на електризирането на косата. Дългосрочната употреба може да подобри блясъка и мекотата на косата.